падне, дай да го държа. Ама не трябва да мърдаш, трябва да ти е... Или... Как се снима, как аз не лепо. Е така, ако мога да го държиш. Е така. Или в ръката да не мърдаш, не знам. Няма как да мърда. Е така, точно. Чакай те запецам. Дръж си главата да не си изпраскаш някъде. Тук ще ни трябва хеликоптер. Вече виж пилота, не знам дали се сещаш. Какво това бе? Я да си изправи там на това. Не, то тук е там в лево мога да отидем, но пак ще паднем. Не, по-добре на там бе. Чакай да видя първо тук как ще е. Тук ще пропаднем, не знам. Аз съм наръчен. Наръчна ли караш? Да. Ебат идиот съм, това наръчна съм карал. Минахме. И аз съм бил наръчна, бе. Бати идиота съм. Пълен. Или не, на... Колко е сечени дървета? Когато телефона го тупах, тогава тъпнах. Но бе да си го качихме на полуръчен, не знам. Какво наръчна? Да. Браво. Уйчо! Спилката. И аз чакам малко. Абе, Уйчо, искаш ли да се връщам? Или нататък продължавам? Да се връщаме. Няма, аз се прекръстих. Пътят не е много лош. Направо е с един карус, даже 204 мога да пуснеш тук. Не е лош за офроуд! Искаш само офроуд, бе. Абе, това да не го отнесеме, бе. Или гена отгоре. Да. Не. Май. Абе, аз не съм какво идиот, измислим си пълники. Абсолютно. Към много добре катериме. Аз се почвам как ще слезаме. Не знам. И моля сега, бе. Айде, майко! Въпреки ми разбити глава вече. Леле, сега какво идва? Сато дръса. Те ме дръсат, ма криште там на хубавите кресла. Много сме хубави. Тук, ако затънеме, ще си пее маменцето. Там го да Шляпай. Чакай сега. Налево да го вземем. Налево да се качва се коловоза. Значи някъде чукна нещо на пластмаса. Да, бре. Тук май си еба майката. Тук сме леко е така среда. Не знам как е. Но затънем ли тук, вадене нема. Тук трябва да се сгаси с май. Ти те снимаш ли? Снимам като идиот. Газ! Изтръпнах. Ти имаш и пресовка мината? Да. И тук искам леко да забавиш.
И да мислим вече, какво правим. И е тук да влезем в дясно и се връщаме. Там е страшно вече. Това е нашето место. И? И обръщаме. Ти имаш ли просто темената? Че аз правим, ако си... Нас снимай. Ви стръпнали? Човек сте. Той там. На бе, да ти една празна кутия. Гасим.